Born to be wild. Какъв беше въпрос, ще го правя. Да, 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 да. Значи, при децата след 9-5 не всички са развалени, има и свести. В смисъл, не мога да ги слага всичките по този знаменател. А, и вината не е винаги на родители. В смисъл, понякога и лошата компания играе роля. Но все пак, ако родителя обръща достатъчно внимание на детето си, може да избегне много неща. А, ами ти пушиш, мислиш, че е нормално. Ами, аз пуша и в смисъл, аз не харесвам това, че пуша. Обаче съм казал кога ще ги спра цигарите и тогава смятам, че ще ги спра вече, защото ще имам много як стимул. А, и моите родители, не знам, мисля, че тяхното не е грешка, че съм оставил да пуша. Не знам, не мога да ти го обясня, защото мисля, че отгоре си анонимна и не знам, или анонимен и не знам на кой говоря в момента. Та, с това няма да влизам в подробности и толкова ти стига.